Здравейте отново, намирам се в района на град Девин. В момента вървя по пътеката. Пътят насам беше просто прекрасен. Всеки път се удивлявам колко е красиво. И сега ще ви покажа малко кадри. Значи към момента пътеката в първите си 5-10 минутки ме спечели тотално. Има много общо с така наречената екопътека Каньон на водопадите. Още едно любимо място от майка България. Винаги ще видя такава кава, се сещам за Витоша 100. А между другото, днес е събота и вечерта в 12 часа, т.е. в 00 часа е старта за скороходци на Витоша 100. Самодивското пръскало, което между другото го водят най-дългия водопад в Родопите, противно на добре познатото Сливодолско падало, понеже тук било дълго 70 метра, а там само 50. Та не съм много запознат с самата местност тук. Обикновено гледам да се изненадвам, така че не се запознавам предварително с всички сведения около мястото, което ще посетя. Така беше и за каньона на водопадите, и за Фоцките водопади. Просто идвам. Ето за това говоря. Ето за тази изненада. Ето го и водопада. Или поне една част от него. Когато идвате насам, имайте предвид, че е много, много хлъзгаво. А сега съм решил да се изкача по това на нагорнище. Ами всъщност не виждам нищо, което да ми подсказва, че нагоре има някаква пътека. Естествено, че човек може да се качи, но не знам къде ще отиде. Така че връщам се, тъй като днес не съм с подходящи обувки. Така че ако и вие имате този порив да минете през дивата планина, там където няма пътека, за да стигнете до сега ще видите къде, не дейте, е опасно, е, няма смисъл, има си хубава пътечка, върнете се обратно по същия път, 15 минутки горе-долу. И още една последна информация по повод пътеката до водопада, не е много стръмна, даже
даже не бих казал, че е стръмна. Има изкачване, но не е проблем. По-скоро просто трябва да си гледате хубаво в краката, особено ако е валяло в предишните дни. Всъщност сега продължаваме по пътя, по който дойдох преди малко. Най-накрая изпече малко слънце, дават го да вали малко по-късно. Навсякъде е добре маркирано, нямам как да се изгубите, освен ако не решите да направите нещо, което бях решил да направя аз. Опа! Почваме. Почваме това, за което сме дошли. Някъде отгоре линк за видеото от дяволската пътека. Може да го изгледате. Река Девинска. Така, някой ден. А, чух го. Честно казано, си заслужава да дойдеш до тук. Малко под 5 км. Красиво. Спокойно, свежо, зелено, интересно, вълнуващо. Тръгнала е за кладец и до-до-до-неле. Има някаква пътека. Нека да я видим. Струва ми се, че тази пътека не е част от екопътеката. Да. За да става и много тихо. Еми. Връщам се. Ами значи, след водопада няма смисъл да продължавате. Има нещо, но не се знае докъде води. Тук пак хванах някаква пътека различна. Да видим. Това вече е навръщане, разбира се. Изглежда доста по-малко посещаема от другата долу.
А водопада, на който бях последно, се намира ето там. Доста стабилно глухай на всякакъв тип билки. А съвсем скоро, между другото, и Еньо ден. Доколкото мога да се ориентирам, може би в момента се движа отгоре върху скалите, които снимах одеве по време на преминаването ми през мощите. Абе, аз съм много прост, бе. Най-вероятно това е пътека, която води до... Сега се сещам, евентуално, не знам, до останки от стара древна крепост. Калето. Звучи ми точно такова. И надали ще ме вкара в пътя, по който дойдох. А по-скоро, после отново трябва да се връщам надолу. Дано да не ми падне батерията, защото няма да мога да ви го покажа. Здравейте! Точно 1% ми остава. Тъмън си мислих, че няма да намеря това, което търся. Останки от крепост. Не знам кога ще падне батерията, може би всеки момент. Ами, това е. Това е най-високата точка от маршрута. Най-последната част. Тук е било крепост. Разбира се, няма как без дюрехче. То няма да е лична победа, ако не дойдеш до калето и, нали. Ето е и табелата до мястото, на което бях току-що. И оттам има табела, по която може да се ориентирате за пътя към първия водопад, който ви показах. Има пътека. Не съм се излагал. Но реших да мина обратно от тук, защото е по-живописно, по-свежо. Сега ще направя едно спокойно връщане, без да снимам. И така. Ами може би това са последните кадри от мен. Благодаря, че гледахте. В канала има още такива видеа от подобни екопътеки, местности, върхове. Първете по едно око и до следващото видео. Чао!